За втори път съм в Колебабовка. Бях миналата година също по покана на уважаемият господин кмет. За първи път тогава бях миналата година, когато се побратимихте с български град. Много ми хареса и за това всичко правим за такива села като вашите да получават макар малка, но все пак помощ. Особено такава необходима сега за празниците, за Великден. На территории села Колебабовка проживают где-то более 1000 людей. Из них на сегодняшний день у нас 170 пенсионеров. Каждый кусок хлеба этой категории, они нуждаются в любой помощи. Спасибо. Мы довольны. Спасибо Богу, что вы совместно сдержали нас. Днес екипа на българската община се находи в село Колебабовка с големи подаръци за празниците, в май. Имаме сега Пасхата и бяха отбрани през комисия 40 семьи. Хората са много доволни за тази дарение. Благодарим на Майка България, на всички, които съдействаха, които помагат. Село Колебабовка за втори път участва в тази програма. Имам възможност да помагаме. И още веднъж искам да благодарим на всички, които си изпънаха ръката и помогнаха. А сега как ще ги нося? Молча. Ваша работа. Мы выбрали ту категорию населения, которые малообеспечены. Ассоциация Орбон неоднократно отзывается на наши нужды. Постоянно держим с ними эти отношения. Люди благодарны. Для некоторых будет праздник вдвойне. Заслуженные виноградар. Спасибо, они хвалят. Работает бригадиром 29 лет и получает пенсию, как те, которые не работали. Что делать? Как-нибудь доживем. Спасибо вам. Наш заслуженный пенсионер, трудяга, который на разных... Спасибо, ребят. Различни работи има. Ако трябва някой път и аз съм и готва. Да, да. Когато се наложи, се готви, да.